two guys right here. Right in the truck, stay right here. Cobra, Cobra 8, gira повтори координатите, повтори координатите, 010801. Y'all come up, it's... Едната минавала под сградата, другата минава над сградата. Изнасяме се максимално бързо. Как сме на двойки? На максимум. Ела тук до вратата. Златко! Чувам това. Аз съм излял. Аз съм на твоето място.